малкото момченце. Не знам какво ставаш. Аз ставаш на 14. Не бе, по средата. Нищо, слай, няма. Край, това е. Айде, бе, Василе! Чакай да ги запаля. 10-11. Чакай, бе, Рози. Аз искам Тито. Всеки да видя запалката къде. Дай да пълката. Диана. Аз снимай децата, така, момченце. Чакай да снимам кога пала тортата. Те свещичките, сега че снимам и децата и масата, всичко. И с ученици да снимат. Ще му изпратим после по имейла снимките. Его е. Айде, бе! Пейте, бе! Айде, Айде, пей. Айде, горе, Валерия, айде! Айде, нали, бе! Хайде. Happy birthday to you. Кой знае? Birthday to you. Happy Летите на желание, birthday, сине. Mr. Хубаво. Vicky. Happy birthday to you. Браво! Айде, сега хапайте, пивайте. Айде. Нека първо да хапнат, аз ще нарежа тортичка. А кога ще нарежеш? Първо си хапнете. Айде.